казаха и нашите политически наблюдатели. Потвърди се от думите на професор Габровски. Вероятно тук стратегията на ГЕРБ-СДС е да се търси обединителна фигура между всички политически формации. Както разбрахте от самия него, ще се водят разговори с всички и целта е да се промени изначално политическия диалог в страната. Деян Дечев от БСП сега е на пряката ни линия с първи политически реакции тук в ефира на Твоя ден. Господин Дечев, здравейте! Здравейте, добър ден от Сливен. Как посрещате в Сливен кандидат премиера на ГЕРБ-СДС, професор Николай Габровски? Първо да кажа, че изненада за мен тази номинация, след като знаете, че снощи до последно Борисов се сравняваше с Меси, беше заявил своята кандидатура. Не познавам качествата на господин Габровски, освен чисто професионалните, така че не мога да коментирам на този етап. Позицията на БСП по отношение подкрепата на първия мандат на ГЕРБ е ясна и категорична, така че... Възможно ли е обаче сега именно фигурата на професор Николай Габровски да постави под обсъждане тази категорична позиция на БСП, че няма да подкрепи мандат на ГЕРБ? Може ли това нещо да се промени? Или поне да започнат нови разговори за препотвърждаване или отхвърляне на тази толкова сигурна позиция? Не, БСП има решение на Националния съвет по този въпрос, така че ние сме ясни и категорични в това отношение. Да очакваме ли все пак да видим БСП обаче на разговори с ГЕРБ, разбира се, инициирани и водени от кандидата им за премиер, професор Николай Габровски? Предполагам, че ГЕРБ ще инициират разговор с парламентарно представените политически сили, но пак казах, ние имаме ясна позиция в това отношение, така че на този етап не може да говорим за такъв тип разговори и подкрепа. Ако обаче ГЕРБ, СДС направят такъв състав на кабинет, каквото е и лицето на кандидата им за премиер, а именно не политическа фигура, а фигура с авторитет в областта на своята професия. Професор Габровски е неврохирург, завеждащ отделението по неврохирургия в Пирогов. Наистина, безспорен авторитет. Ако има такива кандидат министри, дали не би се замислила левицата да даде своята подкрепа, макар и не участваща в коалиция и в едно такова правителство? Прекъсна ни връзката с господин Дечев, надявам се да можем да я възстановим възможно най-бързо. През това време отново думите на професор Николай Габровски бяха с заявка за промяна изначално на политическия диалог. Господин Дечев, разбирам, че отново сте на линия. Исках да ви попитам, ако кандидата за премиер в случая не политическо лице се преповтори в кандидатите на министри и видим и там не политически лица, хора с авторитет, с експертност, дали няма да подкрепите едно такова правителство? Не говоря да участвате в коалиция с ГЕРБ. Не, пак казвам, че ние имаме решение на нашия орган, Националния съвет, така че на този етап не може да коментираме каквато и да подкрепа. Добре, БСП надява ли се на третия мандат? БСП работи по варианта за това, ако третия мандат дойде в нас, ние да бъдем готови с проекто кабинет, с разговори, разбира се, по отношение най-вече на политики, но нека да не избързваме, да видим все пак господин президента, на кой ще връчи третия мандат. Това са ни последващи коментари и разговори по тази тема, но имаме готовност да го получим. Добре, ако получите третия мандат, кой ще бъде вашия кандидат за премиер? Госпожа Корнелия Нинова, или ще търсите и вие някакво абсолютно извън политиката лице, по пример на ГЕРБ-СДС? Не сме коментирали този въпрос, тъй като на този момент той стои все още далеч от нас. Ние ще търсим подкрепа най-вече по отношение на политики, там където е нашата сила, социалната ни политика в този момент. Грешка ли беше законопроекта ви за хартиената бюлетина според вас в контекста на отношенията, които тотално се пречупиха с между вас и Продължаваме промяната? Ами вижте, всъщност се получи нещо много интересно. Тези отношения бяха развалени не от нас, от Продължаваме промяната. И само ще ви дам нещо, което така е много интересно и показателно. Знаете, че едно от първите решения на 48-то Народно събрание
бяха предоставянето на военна и военно-техническа помощ за Украина, където беше сформирана една така наречена коалиция на войната, в която участваха нашите доскорошни партньори ПП и Да, България. Знаете колко чувствителна е тази тема за нашите избиратели и симпатизанти. Въпреки това, ние не сме поставили червени линии пред партньорството ни с ПП и ДБ, въпреки че те участваха в тази коалиция, докато виждате сега колко яростно, крайно и категорично най-вече ПП заявява, че не искат повече да разговарят с нас, тъй като, видите ли, ние сме подкрепили промените в изборния кодекс. Това е нещо, което при всички положения буди много сериозни, така, как да кажа, недоумения от наша страна. Дотолкова, доколкото те дори минираха възможността да се водят разговори за втория мандат поради това, че ние сме подкрепили промени в изборния кодекс. Добре, благодаря ви, господин Дечев, за това включване. Те първо ще следим политическите реакции. Рекламна пауза, уважаеми зрители, новините на Нова Нюс и се връщаме обратно с следващите ни гости.